Могат ли емпатията и ненасилствената комуникация да ни помогнат да изградим с децата си отношения на уважение, разбирателство? Аз вярвам, че да, и може да видите, публикувала съм доста истории с моето дете и последната, която споделих, получи така доста внимание от вас. Ставаше въпрос за Боян, който не искаше да си обуе чорапите. И исках да добавя към моя пост колко е важно това да забавим темпото. Когато се опитваме да общуваме емпатично с някого, да направим пространство, да чуеме нашите чувства, нашите нужди, чувствата и нуждите на другия да предположим. И в случая с Боян, вие в поста ще видите как и с какви думи протича нашия разговор, но това, което няма да видите, е забавянето на темпото, където аз тръгвам към Боян. Боян, обуй си чорапите! Не! Боян, обувай си чорапите! Не! И тук ми светва лампата, че ние тръгваме към конфликт, ние тръгваме към разделяне, ние тръгваме към построяване на стена между нас. Всеки иска да стане това, което той иска и свързването липсва. Тогава поемам няколко дълбоки дъха и казвам, или по-скоро първо си мисля, какво ли става сега с Боян? И го питам, Боян, първо го поглеждам и наблюдавам той как е и го виждам, ето така ме гледа с едни присвити очички. И така, се едно, ти ли ще ми кажеш? И тогава се усещам, че вероятно става въпрос за това, че той иска сам да решава за себе си. И продължавам с разговора. Боян, напрегнат ли си? Той, да, напрегнат съм. Остава малко пространство, тази нужда да се усети от мен и от него. И го питам, когато усетя, че вече сме готови за това, искаш сам да избираш ли какво ще правиш? Той казва, да, искам сам да избирам. И тогава усещам, че има пространство да го попитам, Боян, има ли някакъв проблем с тези чорапи? Дори да не е вярно това, което казвам, аз правя пространство за него да изрази себе си. Той вече е чут, видян, зачетен, не е просто накаран да си обуе чорапите и той да изпълни. Той казва, да, на мен не ми харесва, това са чорапи за ски, аз няма да хода на ски. И аз му казвам, искаш ли да изберем други чорапи? Той казва, да, ако ми дадеш други чорапи, аз ще си ги обуя. И тогава можехме да се прегърнем, да се целунем. И да, тази ситуация отнема малко повече време, 5 минути, 10 минути повече, отколкото стандартната ни комуникация. В същото време ни дава толкова много повече. Дава ни свързване, дава ни уважение един на друг, дава ни доверие един на друг. И преживявайки ежедневно или ежеседмично такива свързващи моменти, аз вярвам, че ние градим много по-устойчива връзка. Доверие, когато нещо се случва с нашите деца, те да имат доверие, че ще има пространство за тях, че ще ги подкрепим в това да намерят нуждите си, че ще имат подкрепа от наша страна. Прави ли ви впечатление нещо в това общуване? Има ли нещо, което не ви е ясно или бихте искали да разберете? Напишете в коментар. Също сме приготвили и даже имаме записи на нашата страница от обучения по ненасилствена комуникация, които може да гледате. Освен това сме приготвили утре в четвъртък на 16 онлайн среща за запознаване с ненасилствената комуникация. В тази неделя също има присъствена среща в София. Освен това Ирмтраут ще дойде през февруари и ще направи 4 обучения, което всяко е по 3 или 4 дни за основите на ненасилствената комуникация, как да се справяме с гнева, с нашия и на другите, как да го посрещаме и 2 специализирани за хора, които вече имат познания с ненасилствената комуникация. Пишете коментар, ако желаете и ще ви изпратим допълнителна информация. До скоро!